Оставяме Филипините и се връщаме на местна почва, за да видим функционални и красиви решения за всякакви тераси. Започваме нашия балконен туризъм ето така. Този балкон си е пълноценна градина. Разположението на приземен етаж в случая се оказва истинско предимство, тъй като позволява да се използва външното озеленяване като естествено продължение на балкона, а и ви спестява ежегодното пресаждане на цветя в случай, че не сте запалени градинари. Това пространство е изключително подходящо за барбекю, а това е идеалната количка. Не само всичко ви е под ръка, а в края на вечерта можете да извозите по-почерпените гости до някое легло вътре. В Икеа може да намерите подходящи мебели и ако разполагате с по-малко пространство. Малкият балкон също носи своя чар, стига да се ползва по предназначение. За малките пространства най-практични остават сгъваемите мебели, които предоставят гъвкави решения в зависимост от посетителите на балкона. Притежаването на голям балкон е мечта за всеки. Този градски оазис е разделен на няколко зони с различни функции. Зона за социализиране, зона за релаксиране и зона за хранене. Озеленяването на иначе сивия балкон е задължителна част от него, която създава плавен преход към просторната гледка навън. Много хора използват терасите си за простиране или като място за непотребен багаж. Видяхте, че терасата е нещо много повече от килер. Всъщност тя е килър на лошото настроение и поредното доказателство, че удоволствието не е грях. Хубавото на терасите е, че хем си вкъщи, хем си навън, на въздух. В този ред на мисли ви питаме,